че междувременно Булгар Табак се разцепи на 25 парчета и наместо две наши момчета да участват, участват 20 наши момчета в разцепването. И може би това беше теорията на правителството. Да се разцепи Булгар Табак, за да има 20 момченца, които дават пари на партиите, да участват в разцепването на Булгар Табак ефтиничко. Юрий Гагарин го продадаха на една офшорка, някъде си, кипърска офшорка. Трябва да ви казвам кой собственик в тази кипърска офшорка. Сигурно не е някой кипарец или някой американец или англичан. Българът. И я подариха за нищо. Стара Загора я продадаха за една машина. 17 милиона лева. Пловдив го продадаха за една машина и половина. 27 милиона. Ако не се лъжа, това са горе цифрите. И аз питам господин Велчев, Милен Велчев, и към как стана с Булгар Табак?